минути са 9 и 10. Тази сутрин по ви продължава. Подкрепата към жертвите на войната в Украина се проявява по хиляди различни начини. И виждаме го. Дори без думи понякога. Как с облеклото си, световни звезди и кралски особи изразиха солидарност с народа на Украина. Обсъждаме в следващите минути с професор Любомир Стойков, медиен и моден експерт. Здравейте, професор. Здравейте. Колко мощен инструмент за изразяване на подкрепа се оказва дрехите и облеклото? Модата не е само инструмент, тя е една Изключителна, дори бих казал, безалтернативна платформа за изпращане на социални, на културни и на чисто човешки послания. Все пак това е една от най-активните части на визуалната култура и чрез тези послания наистина може да се предизвиква една уникална реакция. Реакция на съпричастност, реакция на подкрепа, реакция на солидарност. Дори аз сега в крачка така си измислих една фраза, ако е приемете да бъде и ключова за нашия разговор, и това да бъде дрес-кода на солидарността или дрес-кода на емпатията. Солидарност ли изразявате и вие с кърпичката, която виждаме в вашето сако? Контрастира на черния цвят, синия и жълтия. Аз съм солидарен Солидарен съм с всички жертви, с всички бежанци, с всички страдащи в тази война. И то е кодирано и в моето име – Любомир. Любов и мир – от това се нуждае човечеството, Украина и целия свят. Наистина, то се получи почти случайно, но не съвсем. Питате ме за тази кърпичка. Тя е инспирирана от произведение на Ван Гог, но в случай е много актуално това съчетание. Изключително малко се изисква от нас, за да изразим това послание, както казахте, мощно и с възможност за възприятие от толкова много хора. Нека да започнем с елегантния пример на подкрепа на Испанската кралица Летисия, която избра характерно украинско облекло. Без думи тя показа подкрепата си към Украина. Удачен ли е този начин според вас на изпращане на послани? когато Това говорим за кралска особа. Е чудесен начин да се изрази с езика на тялото. <сък> а да не забравяме, че модата е невербална комуникация, език на тялото, съпричастие и подкрепа, вишиванка, така се казва този тип а, а, украински народни а, блузи, които много напомнят. Ние се говорихме и преди. Включването за българските шевици, за българските бродери, за кодовете на украинската култура, било то регионална, семейна, човешка, знаем кралица Дитис е колко елегантна и аз мисля, че това е един прекрасен пример такмо за тази емпатия към страданията и към това, което се случва в Украина. Не е само тя, обаче. Може би знаете, че съпругата на украинския президент качи в свой пост видео с първата дама на Латвия, която също беше облечена в украинска блуза, само че в, в бяло. Абсолютно. В фолклорна блуза с... Шевици, но решена в бяло. Абсолютно директна подкрепа изрази съпругата на американския президент Джил Байден, която се появи с елегантна рокля в син цвят, но с бродерия на слънчоглед. Трябва да кажем това: цвет е един от националните символи на Украина. Точно така. Не за първи път Джил Байден а, показва а, именно чрез облеклото си, чрез а, символи, виждаме сега точно на ръкава и тази бродерия на слънчогледа, който е точно, както казахте и вие, националното цвете на, на, на Украина. А, видяхме го преди малко и на предпазната маска. Джил Байден от край време демонстрира тъкно с подобни символно-знакови послания. Отношението си било към изборите, Виждали сме и чрез своите бутуши преди време и по време на изборната, предизборната кампания. Аз мисля, че това е също един достоен, интелигентен, културен начин. И заедно с това много видим, повтаряме, много видим знак за съпричастие. Тук не с дрехи, примера, който ще дадем сега. Един от подаръците на канадския премьер Джастин Трюдо към английската кралица Елизабет беше букет в цветовете на украинското знаме. Чудесна идея, чудесна идея, Джастин Трудо, това е мисля, че от вчера кадър или от завчера, той е на посещение в Лондон за среща с Борис Джонсън, но обичайната визита а, с а, м, кралица Елизабет II а, бе ознаменувана и с а, този много красив жест и в същото време символен жест, свързан с а, подкрепата на украинци, на пострадалито от войната, с изразяването на едно послание. Така че, между прочим, тук чисто един дизайнерски лек аспект самата кралица обича тези жизнерадостни цветове. Виждали сме с шапки, с различни шалове. Тя по никакъв начин не е суха и консервативна. Така че прекрасен е жестът. Професора, трябва ли да направим ясно разграничение между посланията, дори с облеклото, което отправят политици, дипломати и кралски особи и онова, което виждаме в лицето на представителите на шоу-бизнеса? Там сякаш те имат повече смело, защото не са политически ангажирани. Някои от тях проявяват с жестове, с постове в социалните мрежи много по-категорична позиция. Да, на мен ми беше много любопитно как ще реагират знаменитостите. Искам това да кажа отново, за пореден път. Звездите, знаменитостите, те имат огромна власт и влияние, тъй като те по принцип имат милионното одобрение на своите фенове. Те са инфлуенсери от най-висок мащаб. Така че виждаме една безценна роля в начин по който те реагират. По-трудно е на руските знаменитости. В това отношение примерно следях какво се случва в Инстаграм с Никита Михалков, с неговите постове, качва нещо, после го сваля и така нататък. Но тъй като все пак говорим за мода, след малко вероятно ще стане дума и за седмицата. Висшата мода, основно в Париж, малко преди това и в Милано, тъй като то съвпадна по време. Имам предвид военните действия, инвазията, войната съвпадна с тези две седмици. Бих искал а, да откроя а, три посоки, чрез а, които света на висшата мода и на лукса реагира на а, този кошмар, на този военен кошмар. Първата посока, тя е на символно-артистично ниво ще се спръслят малко на нея. Втората посока е материално-финансова и економическа помощ и третата посока е показни рестрикции. По няколко думи за всяка. Когато говорим за символно ниво, трябва да имаме предвид, че казах и преди малко, ревюто, седмицата на модата са една магнетична сцена, която фокусира вниманието на целия свят. Или поне на целия културен свят. Много от световните дизайнери, в това число разбира се, Шанел, Гучи, Баленсяга, Армани, реагираха на това, което се случва в Украина, по един много, как да кажа, много вълнуващ, много разтърсващ начин. Ще дам пример с Баленсяга, защото той е много показателен. Главният дизайнер на Баленсяга, Демна Гвасалия, той е грузинец, който като дете емигрира от Грузия едва 12 годишен и той знае, ясно си дава сметка за кошмара на изселничеството, на бежанската вълна, на бежанските страдания. Той по време на своето ревю рецитира стихотворение на тази тема. Тема за това, че трябва да се преодоляват трудностите. Самото му ревю, говоря за Баленсяга и Ден на Гвасалие. беше една арт инсталация, изобразяваща тундрата, зимата. Много, много интересен начин. Тъкмо този апел показа колко сила може да има в тези модни ревюта. Това е първият начин. Силно да, артистични. Да, може ли по няколко думи само да разгърнете мисълта си и да. да ви попитам в момента, възможно ли е въобще руски дизайнер да представя своите дрехи по начина по който са го правили до момента? Блокирани ли са руските дизайнери и модата? Така, прескочихме на... директно към третата посока, която очертах за начин по който света на лукса и висшата мода украинците, бежанците, децата, жените, изобщо народа, страдаща народ на Украина. Това са рестрикциите, показните рестрикции. Аз тук съм много притеснен как да го оценя, но те или иначе, то е факт. Не кой да е Ралф Толедано, шефа на Френската федерация за висша мода, забрани участието, на Валентин Одашкин, най-добрия руски дизайнер, свали неговото виртуално ревю от седмицата моята в Париж с думите, че до този момент Юдашкин не е показал никакво а, съпричастие. Що се отнася до материалната помощ? А, и Гучи, и Шанел, и Луи Вютон, милиони вече дариха на Червения кръст, на Уницев, на а, а, само това да кажа, дори Лореал, Козметичният гигант се включи с 300 000 продукта, които заминаха за Польша, Румъния и така нататък. Изобщо достойно се държи висшата мода и лукса в този тежък не само за Украина, и за целия свят момент. Сега един също достоен пример най-малките